Met Gala 2025 година. Това събитие, което ще определи модата на цялата 2025 година. Наистина е вълнуващо. Днес ще разгледаме аутфитите, които са ни подготвили известните личности, поканени на червения килим. Хайде да започваме, но първо аз съм си приготвила пуканки и чайче. Започваме с една впечатляваща личност, а именно Риана. Наистина тази година тя се е справила уникално. Наистина изпипала е всеки един детайл. От шапката до обувките. Наистина шапката отговаря на темата изцяло. А темата беше, че трябва да облечеш нещо, което ти пасва на самия теб и да е как през 80-те ще се е обличало черното общество. Мисля, че Риана се е справила наистина отлично. Отзад също е много впечатляваща визията й. И между другото тя се появява бременна за трети път на Мет Галата с третото й дете вече, което е много сладичко, така че да, на тази визия давам оценката 10 от 10, наистина справила се е прекрасно. Следващата визия е на Кендъл Дженър. Справила се е впечатляващо, много елегантна и стилна визия. Също мога да кажа, че е доста дръзка с деколтето. И малко ми идва семпл. Продължаваме с следващата визия на Зендая. Справила се перфектно. Облякла е бял панталон Чарлстон, което е много стилно. Също така виждам шапка, по-скоро капела, която и закрива лицето. Цялата й визия е от Луи Витон, така че за тази визия мога да кажа, че е много модерно стилна. Сега, не може всичко да бъде цветя и рози, като този аутфит на Хейли Бибър, честно да ви кажа, идва ми твърде семпъл. Обувките също така не са много хубави. Стърчат и пръстите от обувките буквално. Облякла е едно черно сако. Мисля, че наистина можеше да се постарае повече. Може да си го позволи все пак. Както знам, е женена за Джастин Бибър, така че мисля, че можеше да се представи много по-добре. Това беше днешното видео. Надявам се то да ви е харесало. Абонирайте се, лайкнете видеото и оставете коментар, коя ви беше любимата визия от всички. Като за следващото видео ще има втора част на Met Gala 2025.